При мен вече и капитанът, лидерът на Локомотив Пловдив Мартин Камбуров. Отиваме да и към неговото мнение относно срещата, която завърши срещу Левски днес. Марто, пореден труден матч срещу Левски, нервен завършък. Как ти се стори двубоя на теб вътре от терена? Ами не мисля, че беше нервен. Нормално е, винаги между Локомотив Пловдив и Левски стават дербита, интересни матчове. Мисля, че се хареса на публиката, доста голови, положения. Ако има повече такива матчеви в А група, в първа лига, мисля, че ще е интересно и за зрителите по стадионите, и за пред телевизионните екрани. Какво ви каза Илиян Илиев на почивката? Заиграхте по съвсем различен начин през второто по време. Ти включително удари и гредата, можехте да спечелите с този стрел. Ами да, съжалявам. Накрая имах много хубав пас от Марчев. Опитах се, топката срещна гредата и голинят след това. За жалост, но... Да, второто по време изиграхме по-атакуващо, защото Левски воеха 2-1 и трябваше да се опитаме да обърнем мача по някакъв начин. До частично успяхме. За жалост мой, за така на моите колеги да оползотворят труда за 3-2, но пък късмет не влезна. Надявам се някъде друга да на покрие. Като цяло обаче ти върви срещу този съперник, пореден гол във вратата на Левски днес, макар и от Дуспа. Ами да, по принцип ми върви. Не броя головите и не ги дела на Левски и на останалите. Важно е с моите голови да така отбора да печели точки. Един въпрос, който не е свързан с днешния двубой. През лятото бяхте напуснати от основни и опитни футболисти в лицето на Емил Гагоров, Иван Иванов, Крум Стоянов. Оказва ли влияние тази липса на тези важни футболисти? Ами да, мисля, че и в това число Стефчо Велев, Сержио е с тежка контузия. Това са пет основни футболиста, които така доста помагаха на отбора. Сега има доста млади момчета в първия състав. Според мен лично целта, ако така имаме късмет да влезем в първата щица и да радваме тези хора, които идват да наподкрепят. Видяхте днес колко хора бяха на стадиона. Ние ще се стараем всеки матч и ще се опитаме да влезем в първата щица. Оттам, ако имаме късмет. Това ли е целта пред Локомотив? Място в първата щица? Никой друго ни не е поставил. Единствената ни цел е първата щица. Ако можем, ако не, ще играем и втората. Няма и там играят футбол. Така че не всичко е на всяка цена. Благодаря ти за мнението. Желая ти успех и всичко най-добро. Чухме мнението и на капитанът на Локомотивци Мартин Камбуров.